За мен е изключително важен ден. Не се чува! Тъй като преди 21 година успях с моите колеги от Барселона, с моите треньори, с нашата публика, с много фенове от България, които бяха на стадион Уембли, да преживеем най-вълнуващия, най-хубавия ден в историята на футбол клуб Барселона с печелването на Шампионска лига. Затова се чувствах горд, когато преди толкова години поех купата от Собисарета, седнах там, където беше мястото на един шампион и затова днес имаме възможността отново пак да е пипна, защото за мен е нещо голямо. Преди 21 година днес